Пещера Бисерна се намира в центъра на Шуменското плато. Първите съобщения за нея са от 1928 година, а сериозно проучване започва в края на 60-те години на 20 век. В нея зимуват над 15 вида прилепи и именно те са причината да не бъде отваряна дълго време. Заради прилепите се налага и последния ремонт, който се извърши в нея. Целта на изградения зад нас тунел е да отдели най-голямата колония на прилепите в пещера Бисерна от посетителския поток и да не се смущава тяхното спокойствие и да по възможност най-малка досег да имат посетителите с прилепите. Това е второто изграждане на тунела, тъй като първоначално бе направен от неподходящи материали. Затова се наложи да бъде изграден наново от друга фирма и с други материали. Всичко е изградено. Пещерата като туристически обект може да поведем посетители в момента, но тъй като все пак е местообитание на прилепи, те са под особен режим, след завършване на ремонта, т.е. до 1 април до година, пещерата е затворена за посетители. Но като цяло всичко е изградено. Трябва да се успокои фауната, микроклимата да се регулира и на 1 април до година може да ще отворим за посещение. Отварянето на пещерата ще стане възможно след като учените от БАН установят, че прилепите са спокойни и защитени. Ще има обаче режим, който да не влияе на животните. Според специалисти, занимаващи с прилепите, най-удачни за посещение на пещерата са периодите от април, началото на април до края на май и от началото на октомври до края на ноември. След това те зимуват, в момента има брашния период. Пещерата бе облагородена по проект Устройство и управление на природен парк Шуменско плато. Той е на обща стойност 4,9 милиона лева, от които 2,7 милиона лева са за Бисерна.